След него остава само пепел от минали смехове. Бронзовите му стъпки изтиват, то си отива и отстъпва място на новата учебна година. Отново започва това, което понякога ни се струва трудно, но след като отмине се оказва приятно. Отново сме в компанията на класа и училището. Добре дошли! И през новата учебна година ще изкачим още едно стъпало по стръмната стълба на знанието. Вие ще поемете на крехките си рамене много трудности и предизвикателства, но с помощта на вашите учители ще се справите успешно с тях. Скъпи първокласници, днешният ден е много важен за вас, защото показва, че вече сте пораснали. Училището ще ви помогне да откриете нови и интересни неща за света и за самите себе си. Пожелавам ви щастливо детство, воля и упоритост в родното училище. Желая на всички учители и ученици спорна учебна година, нови приятелства, успехи и незабравими спомени. А сега давам думата на доктор Лачовска за приветствие към вас по случай първи учебен ден. Добър ден! Здравейте всички! Благодаря за госпожа Манчева, че ме покани на този празник. Защото за мен този ден е празник с една трудна задача да ви поздравя. Скъпи учители, ученици и родители, днес е един обикновен ден, който не се различава от другите, но за всички нас той е празник. В този ден всеки от нас с трепет си спомня времето, когато с букет цветя и хванал плахо ръката на мама, се е запътил за училище. В главата ми идва едно стихче на дядо Вазов. Детенце хубаво, филенце любаво, къде под мишницата с малка книжчица? Не питай, бабичко, макар и слабичко, книга да се уча, добро да сполуча. Тук виждаме особеното в този ден. Той обединява безгрижието на младостта и опита на мъдростта. Скъпи първокласници, вие, които за пръв път прекрачвате прага на училището, гледате с трепет и малко страх. Да, страшно и трудно е, но доверете се на вашите учители и родители. Те ще ви отворят прозореца към знанието. Това, което ще ви направи хора. Отворете широко очите, очите и сърцата си за знанието. То е мощна сила. Желая ви на добър път
Скъпи учители, знам колко е трудно за вас, но като апостоли следвайте неуморно мисията си. Дайте основа, знания, умения и пазете най-голямото богатство на всяко учебно заведение. Вашите ученици, на вас родители, бъдете близо до децата си заедно с учителите. Помагайте на децата си да преодолеят по-лесно бариерите и да получат добър старт в живота. Желая ви успешна нова година! Бъдете живи и здрави! Вървете всички заедно по трудния път на знанието, защото всичко започва от него. На добър път и успех в живота! Поздравителен адрес от името на кмета господин Иванов ще прочете Николина Величко. Скъпи ученици и учители, честит 15 септември. Днес е вашия ден. Днес е денят на децата, родителите и нашия спомен. Днес навсякъде в страната ни училищните дворове ще се изпълнят с радостни и щастливи детски деца. 15 септември е ден, който посвещаваме на тържеството на духа и знанието. Има нещо особено в този ден. Той винаги е бил тържествен за всички. Този ден събира в едно безгрижието на младостта и общата на мъдростта. Той символизира стремежа на българина към духовност, наука и просвещение. От всички най-вълнуващ е този празник за малките първокласници. С вълнение и притеснение те ще прекрачат свещения праг на родното училище. За първи път ще чуят школския звънец. Скъпи първокласници, обръщам се към вас, които за първи път ще прекрачите прага на училището. Подайте с вяра и доверие ръка на своя учител, който ще ви поведе по пътя на мъдростта и знанието. Пожелавам ви щастливо детство и успехи в училище. Учители, на вас пожелавам неуморно да създавате и пазите богатството на всяко училище и неговите възпитаници. На вас, родители, пожелавам да бъдете по-близо до децата си, за да ги подготвите заедно с техните учители за старта и живота. Всяка нова учебна година е трудна, но именно преодоляването на трудностите прави постиженията по-скъпи. Нека 15 септември остане най-вълнуващия ден за вас, защото всичко започва от знанието. На добър час, скъпи първокласници, малки и големи ученици и учители. Жа Шопова, директор на училището, ще приветства ученици и родители. Добре ми дошли, скъпи деца, уважаеми родители, уважаеми гости. Както ви виждам, добро здраве, отпочинали, ще започнем новата учебна година. Имаме два поздравителни адреса, но преди това искам аз да ви кажа как ще протече организацията на нашата учебна година и с кого вие ще влезете в класните стаи. Тази година класен ръководител на първи и втори клас е госпожа Теменюшка Петкова. Класен ръководител на трети и четвърти клас е госпожа Ангелина Илиева. Класен ръководител на пети и седми клас е госпожа Габриела Пенчева. Класен ръководител на 6 и 8 клас е госпожа Даниела Димитрова. Госпожа Христова ще води обичайните часове, които е водила до сега. Напусна ни, отиде в друго училище госпожа Филипова и в момента ние ще търсим нов учител. Обявено е мястото и до 3-4 дни ще имаме нов учител по предметите, които е водила госпожа Филипова. Искам да ви пожелая да бъдете целеустремени, да бъдете жизнерадостни, да не се плашите от това, което ви предстои, защото вие имате до вас верни приятели. Не гледайте на учителите си като на учители и да спазвате някаква голяма дистанция от тях. Те са ваши по-големи другари, които ще ви водят по пътя на науката и които ще ви помагат да преодолеете това, което ви затруднява. Както до сега,
мисля, че няма да имаме никакви проблеми в учебната година, защото вие сте ни много добри деца и аз не спирам да ви хваля. А сега ще ви прочита поздравителен адрес от областния управител. Скъпи ученици, уважаеми учители и родители, честит първи учебен ден. 15 септември е вълнуващ празник за цялото ни общество. Ден на новото начало, предизвикателствата, бъдещите победи, надеждата и оптимизма. Празник на просвещението, на естествения стремеж към разгръщане на духа, на съчетанието между дързостта, на младостта и мъдростта на познанието. Скъпи първокласници, днес за първи път вие влизате в непознатия и приманлив свят на училището. И аз с радост поделям вашето вълнение. Сигурен съм, че ще се стараете много и скоро сами ще можете да четете хубавите книжки. Вярвам във вас и ви желая успех. Пожелавам на добър час на всички ученици, които през тази учебна година ще придобиват нови знания, ще осмислят заобикалящия ги свят и които са бъдещето на България. Честит празник и на добър час! Иван Довкиришки, областен управител на област Плевен. Поздравителен адрес от господин инженер Валентин Йорданов, кмет на община Искър. Скъпи ученици, учители и родители, уважаеми съграждани, честит първи учебен ден. Щастлив съм, че като кмет на община Искър имам възможността да ви поздравя с празника на знанието, 15 септември. Денят, в който по традиция откриваме новата учебна година в българските училища. Училището винаги е било духовно огнище на българина. Поддържайки огъня на посвещението, то му е помагало да оцелее и да бъде образован гражданин на света. Независимо от историческите катаклизми, които сме преживяли, днес българското училище е изправено пред нови предизвикателства. То е призвано да формира личности с будно гражданско и национално самосъзнание и едновременно с това да подготвя младите хора за успешна реализация в живота. Личности, които умеят да общуват, да търсят и откриват сами нужните знания, да се справят с проблемите в учебна и професионална и житейска ситуация. Всяка учебна година е трудна, навярно ще бъде трудна и тази. Но именно преодоляването на препятствия да прави постиженията по-скъпи. Аз вярвам в професионализма, опита и възможностите на нашите учители, които въпреки всички проблеми продължават неуморно да изпълняват мисията си на просветители, за което им благодаря. Бих искал да ви уверя, че община Искър прави всичко възможно да предостави качествено образование, съвременна и модерна училищна база, защото децата на община Искър заслужават най-доброто. Благодаря на всички ви, че сте част от нашата община, че давате ежедневно своя принос за нейното по-добро бъдеще. На добър час! А сега ученици от нашето училище ще поздравят се учениците си с откриването на новата учебна година в кратка програма. Ставайте от сна, знания и светлото, глъбият веки ту. Дечица, ставайте от сън, училищния дом широк, елате всички на урок, елате моя топла, пръчни радост и пуха, дърбона песенка живея, дърбона рана веселе. Thank you.
бърчето с десна глас, ученик с веча. Един бърчето с десна глас, ученик в първи клас. Бърчето с мимо, всички всички. Вижте колко е красиво, да отидеш първи клас. Аз да не си. Първи клас, да ме не щастие и влига, е голата вече. Нашо човече е смин. Вчера Thank you.
Така, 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 така
Искаш. Искам снимка на първолаците. И после на всички деца. Я гледайте насам всичките в мен. Викни на твоето макали. Гледайте тук всичките, Борислава, тук гледайте. Готово. Ма вие бъдите една снимка, бе. Първи клас отпред, втори клас по-високи, по-ниски. Напред гледайте и усмивки. И стрига шестицата. Пъня се стреми към шестица. Добре. Успяхте ли да снимате? Усмивки. Трета снимка вече са. Добре.